Пожарът, който възникна в понеделник сутринта в ТЕЦ Марица Изток 2, няма да се отрази на сигурността на енергийната система. Това заяви пред журналисти министърът на енергетиката Теменужка Петкова, която посети мястото на инцидента. Пострадали хора няма. В резултат на пожара част от 135-метровия комин на сероочистката на 8-ми енергоблок, който е в планов ремонт, се стопи, а останалата се срути. Щетите те първо ще се изчисляват. Трудно е точно сега да говорим за оценка на щетите. Това, което предстои да се направи, е един подробен анализ. Колегите са информирали веднага за застрахователите. Знаете, че всички тези инсталации са застраховани. Така че нека да видим каква ще бъде оценката на застрахователите. Ние ще направим също нашата оценка и ще направим всичко това, което е необходимо. Но можете да бъдете сигурни, че никой няма да остави ТЕЦ Марица Изток 2 да не бъде приведен в съответствие с изискванията, при които трябва да работи. Така че това не би се отразило на енергийната сигурност на страната и на производство на електрическа енергия. Всички останали блокове на централата работят в абсолютно нормална норма на работа. Главният прокурор Сотир Цацаров е разпоредил проверка по случая. В момента е образувано досъдебно производство срещу неизвестен извършител. Няма как да бъде друго на този етап. За престъпление по член 331, алинея 3 от наказателния кодекс, което предвижда до 5 години лишаване от свобода, ако евентуално се установи виновност на съответно длъжностно лице. Екип на регионална здравна инспекция Стара Загора беше на мястото на инцидента. За щастие, хората са били евакуирани на време от цеха, върху който е паднал комина с настъпилия пожар, и данни за пострадали и обгазени хора няма. Въпреки това, незабавно бяха приведени в готовност екипи на спешния медицински център от филиала в Раднево. Жители на съседните села почти не бяха разбрали за случилото се. Чухме, че станало нещо, обаче не сме видели пожар. Ма какъв пожар? Аз сега и да от нас не съм изляла. Но нищо повече, нито огън, нищо. От регионална инспекция по околната среда и водите в Стара Загора съобщиха, че няма замърсяване на въздуха нито по време на аварията, нито след това.